Донев. Владимир Иванов набра скорост. Донев в центъра, великолепно към Тодоров. Какво ще направи капитана на Левски? И това е 1-0 за сините. Великолепно решение на Николай Тодоров. Много интелигентно с глава. Използва неразчетеното излизане на вратаря Станев. Той пък има право да се сърди на зле построената пред него защита. И Левски повежда на ЦСК в 14-та минута на срещата след гола на Николай Тодоров. Ето още веднъж повторение на ситуацията. Дончо Донев има огромна заслуга за това попадение. Вижте как видя разсечената защита на армейците в центъра. Тодоров излезе зад нея и много финно, много елегантно прехвърли вратаря Станев. Интересно начало на двубоя. Стилиян Петров реши да комбинира с Чомаков. Получи се много интересна атака. Жабов и блестящи Иванов. Продължава атаката на червените. Чомаков. Много интересна ситуация. Прекрасна атака на армейците през центъра. Тонев. Удар в стената. Отново Дончо Донев. Страхотен удар с левия крак. Греда. Сега Георги Иванов падна в наказателното поле и отново правилно решение на Марко Смерк. В стената от трима футболисти. Тодоров просто ги изблъска да отидат по-вдясно. Чомаков пропуска за Костадинов. Великолепен удар на Костадинов. Ето, че гредите станаха една на една. Прекрасен удар с десния крак на Емо Костадинов. Нищо не можеше да направи Димитър Иванков. Сега центриране, да видим какво ще се получи. Там бе Чомаков. Той оставя за Кремелиев. Георги Борисов срещу него. Хубаво центриране. Тодоров не можа да избие топката. Жабов търси Бончо Генчев. Продължително разбъркване. Удара на Бачев. Сега рикошет и Тодоров правилно играе да сигурно изчиства в тъч. Чомаков. Поредно центриране. Иванков изпуска топката. Възможно сега там страшно разбъркване. И втора регарена. Какъв мал шанс за армейците в този момент. Йордан Маринов видя свободно пространство от дясно. Центриране Маринов. Георги Иванов спря. Удар на Александров и 2-0 за Левски. Армейската защита отново сякаш проспа ситуацията. Георги Иванов много технично подаде към Александър Александров и той от упор просто разстреля вратаря на ЦСК Радостин Станев. Много интересен развой на този матч. След равностойни първи 15 на минути сините отбелязаха гол чрез капитана си Николай Тодоров. След това последва мощен, близо 10-минутен натиск на футболистите в червен екип, докато се стигне до тази 33-та минута на срещата. Възможност за сините. Александров хубаво видя Дончо Донев наляво. Излиза Станев не особено добре. Донев го прехвърля. Греда Донев отново с глава и това е 3-0 за Левски. Поредна грешка в защитата на ЦСК е един до голяма степен куриозен гол. Видяхте как Дончо Донев прехвърли не особено добре излезлия напред Станев. Топката тупна след това в гредата. Донев я достигна. Не разчиташе тя сама да влезе в мрежата и я довкара. Съдията Марко Смерк посочи центъра. Сините се радват на този свой трети доста важен гол в този момент. Ето поредна грешка в защитата на ЦСКА, но тук вината 100% е на Милен Петков и на Станев. Двамата действаха много лошо при тази ситуация. Рикошета опита веднъж Дончо Донев. След това се хвърли Милен Петков да спасява положението, но Донев лекичко чукна топката във вратата. Един действително куриозен гол, който прави резултата 3-0 за Левски в 48-та минута на срещата. И контратака за сините. Дончо Донев. Много пространство пред бързоногото крило. Юмерски пред него. Донев влиза в наказателното поле. Опасност. Топка за Георги Иванов и 4-0 за Левски. Това е краят на ЦСКА в този матч. Перфектна контратака.